И какво остава хора, че тук аз съм и ми падна по пасато. 21. Аз съм взетих 2008 и тук до мен е дично едно. Тоя път сме... Ето ми го сета. Не ми го взимай! Няма си инвентар. Ето ми го сета. Много смотан. Това не е баш лука, ама. Да. Ultima питай. Отиваме на Warpend. Warpend. Отиваме баре. И така хора, моля да се абонирайте, за да правим още по-яко PvP, да станем ютубъри и да става по-яко меле. Нали? Сега ще е смотано. Да, аз не скачам от тия хакери, тук нали да пулките. Мен ме страх, аз... Гледай, цигани, аз скача до сказка, от дупката. EVP, то е името каквато е кила човек. Много спален. Спомнях ми пади по писата му, добре. И на мен, но пак. Горе ми за мишката? Не. Супер майко, Идея си показах. Мале човек как шах да скоча. Ми пада в пасато. И виси... Warpend, аз отивам пак. Да, човек, той е едната пулка. Речен. И да войс веднага казах и Ани. Да без прогеймер показва. Добре, да напишем... Чакай. Аз написах, кажете си на YouTube. Мале това за малко да го прескоча. Виж това. Какво? YouTube. Хайле. Ние какво правим? Виси... Да без прогеймер, майчи. Майчи искаш ти да без прогеймер. Без прогеймер си не. Но не играй с пузанки. И чакай. МСГ. Ихи, майко, еми той е с лек. Какво? Аз... Еми, изяде лек човек, изкочи в дупката. Да без прогеймер ми пише не. Аре, скочи на това. Искаш ли? Кой? Ето е. Чуват ли се, бе? Виси, зел. Няма лек, а той е слаб. Как ще слабо е? Това не отбор на PvP. Аре, Аз ще умре. Не да го бяга Владко му скочи. Той Владко хакер, бе. Да. Владко е хакер. Как съм метнал в дупката. Зел пса ще умре. Аре, кучи с такива си. Аре, аз учил хоум. Опа, кой е хоум? Ама за не покажа координатите. Те той е реснат.
А? Той нали е реснат холма? Не. Нали е реснат? Че бъркам, защото в сървъра няма рейс, ама има факшен, са факшен на фъклайн. Да, наистина, много така го казах. Да, че малко ми го казал бъркан. Аз да не съм дълго зумен. Не, умен, не. Аз оставям тук полжанките. С остава пулсета в Енгара. Да ми стана там 10 000 пулсета. Хиромича да се оставя. Хиромича му се превърна Шарплес 4. Fire 1 Unbreaking. Чакай да ми се И буди сега 10. кит PvP. Аз не скажам с кит PvP, ще кажем с донатори, не знам. Не кит PvP. Ще взема кит PvP. Но сладяйте ми. Ето донатор сетовете про четворки. С... Да, продаваме брота четворки донатор сетове за един и такъв цял сет за лек. Една лека. Две лека. Не, една лека. Една лека е такъв сет с меч. Една или две лека, който продължи, ако има двама човека за един такъв сет, който продължи повече. И така, дупката ли скачаме или? Къде е? Ела спаун. Или тук, на Warpaint ела. Взимам си слушам. Аз скочих дупката. Скачаш ли да не умриш? Аз скочих дупката. Бия на обчета. Да, но мучета е лесно. Warpaint. Взете екстри. Да. Снимам, пиши му снимам. Пиши му да снима с хак никога. Просто ти лаги. Я скачам. Пати ли сука? Тон голям нубър. Лагна. Не лагна. Нещо какво се дръпва. Да, бе, човек, тук ми лаги, брат, или... Да, то е лесно с тимчето. Музик донатор често ли? Ще ли ми изгоре плават. О, дъмагащи. Не можа да ги взема, фук. Нека. Убихай ми. О, хакера мой. Това някак невъзможен хак. Аз съм забавно в апорт. Това е тази мангуста, бе. Тихи хакера. Да, че снима ли? О, дума каска. Не. Ще бъде изгорян това. Аз изгарям и тими. Да, човек, и ми пак му скача на тоя. Сега ще виждам какво ще го уби. Той яде лек. И бяга като коп. И се обръща с форса и почва по това. И аз умрях.
Не ми виждайте, Дица. Джич ми влезна в профила. И сега ми гледах като идиот. Ама той после ми влиза в моя и ми направи 120 умирания. Аз съм само, на практика имам само 4 умирания. Аз пък 3. Да, той има 3. Защото 3 пъти си беше умирал преди да му влиза от акаунта. Еми, Килаура. Не, Айде, то ще ела да обираме айде. Не е честно. Името не е хакер, просто другият циганин е хакер. Ела в дупката да спрем. Кристо, бягай! Бягай! Добре, ела спам. Форса, че като се обърна. Ела спам да свършим клипа и да метнем ето с кабелстон, който мам. Еми хора, сори, че умирахме, ама просто хакери. Виждате, да не бъдат баннати. Ела. Това беше... Чакай, къде съм? Маймун. До Warpfood. Все те свършвам до мен. Добре, ще го свършвам без тебе. Това беше за клипа, хора. Дано ви е харесал. Абонирайте се. Коментирайте клипът и пуснете фойерверки като мен. Да, много секси като мен. Дано Нирдито да ме направи ютубър и да им по-скоро. Да, ако ме направи. По-скоро да ме направи. Повече. По-скоро да ме направи. Скачаме в дупки, ще печелим фулсетове. По-скоро да ме направи До ютубър. нови срещи ютуб. По-скоро да ме направи ютубър, да вземем повече сетове така и да скачвам дупката. Да кажем дупката и да е по-забавно с Kid Pipi, да е по-забавно в дупката. И в сърбър. И така. И чао! Бай, хора.